чуди, тук има едно малко вентилатор, че можеш да го палиш. Така не. Вижте какво се получава с малко снежец. Колко че снежец. Ето, чисто малко снежец. Дим почти няма, като въздуха е много малко. Дай само малко телефон. Това нещо трябва да се види. Ето тук има малко вентилаторче от компютър. Тръбата тук изобщо не е топла, абсолютно студена е. Ето, държиш я спокойно, не може да го стопи.